Давай сега вътре. Разнеси го пак като одеве. Виж как умееш. Браво. Бавно сега. Само този вече тук в Приморско. Налага ли се втори път? Дай още малко за по-сигурно. Времето напредва. Давай пак. Нямаме още много време, така че елате. Добре. Снимайте се. Чудесно. Дай сега да ти помогна с очичките, че са много дребни очичките. Играйте на играта с iPad-а. Гледай там. Гледай как се прави. Махнахме ги. Я виж какви са в картинката. Сини ли са? Какви са? Само тук тази вечер. Добре. Давай, сипай си. Сега може да се снимате майдето, ще направи чудесни снимки. Повече служи на другото ученце. Така. Айде сега. Ще направи чудесни сега снимки. тук. Разнасяй го както. Елате и се забавлявайте. Браво. Я виж още малко. Трябва да го сложиш. Учете награди. Служи още веднъж за по-сигурно. Така. Браво. Ето така, дай така. Сега ще помогна с бялото пък, защото и то е много ситно. И после ще направиш ти кожата. Става ли? Да. Айде сега дай да сложим бяло на зъбите и на очите. Слагай на зъбите и на очите. Бързото, най-краткото време е тук. На другото и на зъбите. Viewing GPS. It's cool. Окей? Супер. Айде сега, намери си клечката, намери я. Дай друга ще ти дам. Ето. Гледай само да не е смачкана, така, да има хубаво бръкче. Давай сега. Ето, тук пак бутай, както ти казах. Супер. Бутай. Няма да заложиш, само бутай. Ето така, гледай. Това ще наклоня на клечката и буташ. Ще се пучка. Дърпай. Чудесно. Хвърляй го. Смело. Раси навсякъде. Раси. Браво. Раси. Давай. До момента, което е 25 секунди, 50 секунди. Аре, че ще свърши време. Добре. Кое време? Можете се стигаме и На клипа. Ало. Айде сега. О, живо здраво. Давай. На море си. Клечката. Давай. Я да мине. Още малко. Давай. Чудесно. Айде да правим море сега, нали ето морето тя? Да. Сте едното и изкарала главата от море. Ето, запиши само. Пащай сега. Как? Море. Добре. Приморско. Давай. Яко. Фула. Кога? Не знам, като се връщам. Ще мина през село. Да ви покажа ли малко как да си? В неделя ще се прибирам. Така. Става ли така с вълни? Да. Харесва ли? Аз днеска дойдох.
Да. Сега ще дам и на тебе да сипеш. Да. И малко беличко, малко някакво. Да. Взех нейната, че моята си, тя си е ковторна за такива пътувания. Супер! Още един път да поискайте момичета, нашия победител. Чао! Ще идем, що да не идем. Този Ти господин отиде тази нека. вече спечели нашата голяма Сега ще дам награда, на тебе да сипеш. А. Чакай. която е GPS навигация. Така че Сега ти е останало Сега. малко време, целе. виждате всички, които участваха, спечелиха. Тук тази вечер в Приморско. Бяхме тук, ние от Търсен мъж си. Рейсинг. Айде, гледай сега. Играхме ви, забавяхме се. Аз съм с детето тук и заради нея най-вече, нали? Си има начало и край. Така че Тук, където е бяло, гледаш. ви пожелаваме прекрасна Ето тук рисува пясък и права клип. Нови срещи, бъдете здрави и Да. скоро довиждане Има една от нас. такава игра, рисуват картини с пясък и я снимам. Да. Мерси, ще се обада като такова. Добре. Айде, чао. Ето, дай малко. Правя и не, долу само. После долу. Да не цапаме тялото и, нали? Иначе ще цапаме тялото и ще стане синьо тялото. Гледай, сега ще правим другата страна като море. Харесва ли ти така? Айде пак, виж откъде. От тук почваш надолу. От тук виж където ни е пръста. Надолу. Давай, сипай надолу. Точно така. Давай. Тук е до бретончето. Така. Тук виж има едно бяло петно и него. Ето ти още. Супер! Браво. Айде сега и тук се разнасяме. Давай самичка. Стана ли? Я гледай какво готино море направихме. Леле! Готова ли? Бираме с нейлонче. Може ли само да я дадете да я с нея да? Дръжа отстрани, защото без нейлонче се събарят пяска. Обърни се обратно. Я? Ето е картината на Маги. Усмихни се! Айде, прибирай я.